Бебето ти се буди често през нощта и не е от глад. Ето ти още 3 причини, заради които това може да се случва. А ако за първи път попадаш на канала ми, аз съм Любка и съм твоят консултант по детски сън. Не пропускай да се абонираш. Причина номер 1– неподходящ режим. Все по-често виждам бебета с неправилни режими. Това идва най-често от схващането, че бебето трябва да се движи по определена норма за възрастта. Но истината е, че много голям процент от бебетата имат индивидуална норма на будуване. Причина номер 2– любимите ви асоциации за заспиване. Казвам любимите, защото много по-често виждам майки, които си мислят, че причината е в асоциацията за заспиване, а не в режима. И не е като да няма деца, които не спят през нощта заради асоциация за заспиване или до преспиване, но определено първата стъпка е подходящ режим. И причина номер 3 всъщност може да те очуди и тя е средата, в която спи бебето. Прекалено топло или пък прекалено студено, това също може да наруши съня на бебчето. Тук е една бърза вметка. Много по-лесно е да претоплите бебетата, отколкото да ги студите. Така че, моля ви, поддържайте зимата между 19 и 21 градуса в стаята, за да може да си гарантирате един добър нощен сън, разбира се, подходящо облечен. Бориш ли се с някоя от тези причини в момента? И ако да, напиши ми в коментари с коя, за да ти кажа как бих могла да ти бъда от помощ.